Здравейте! Вие сте с предаването Поточе за здравословния начин на живот. Аз съм Калоян Гичев. В този брой ще ви разкажа за един избор, пред който се изправих преди 15 години. И това е изборът да бъда вегетарианец и да не употребявам месо за храна. Беше отдавна. Спомням си, не беше толкова ясен избора. Точно откъде е дошла идеята, в момента малко ми се губи. Спомням си с брат ми, че някак си уловихме този импулс, приложихме го и така и до днес си остана. Това е един от изборите в живота, за който съм благодарен, че можах да го направя. Вярвам, че всяко нещо идва с времето си. И така, година след година, ден след ден, този избор беше прилаган. И слава Богу, продължавам да го прилагам. Надявам се, той да носи в мене добри плодове и тези плодове да мога да ги споделям. Правя това видео, за да поздравя всички тези, които са стояли пред този избор и са го направили, и всички тези, които ще стоят пред този избор. И искам да кажа, ето, има един човек, това съм аз, както и много-много други хора, който е избрал това да не използва месото за храна, а да се радва на цялото друго изобилие от природата. Вярвам, вегетарианството е важна стъпка в живота на човек, която носи или би могла да носи повече здраве, повече лекота, повече жизненост, повече милост и да направи света по-добър, по-чист и по-пълен с добро. Разбира се, вярвам, че преди всичко са добродетелите, добротата в сърцето, светлината в ума. Това е истинското вегетарианство. И някой ден, вярвам, вегетарианството ще е още по-достъпно и по-разбираемо. С това видео искам да изпратя на всички, които ще го изгледат, светли поздрави, независимо те пред какви избори са застанали и как са ги решили. Преди всичко, вярвам, че ние сме хора и доброто може да го проявим към всички и по всяко време. Съвсем сигурен съм, че не е лесно и много често човек може да се обърка. Вярвам обаче е важно, дори когато се обърка, така в себе си, да се разкае и да пожелае да постъпи по-добре. Това е съвсем, съвсем вътрешен процес. Той много често не зависи, а може и въобще да не съвпада с външните реакции, с външните думи. Но един много красив, много красив процес. И така, благодаря ви, че бяхме заедно. Всичко най-добро.
светли избори и до нови срещи!